Здравей, Мите! Днеска какво ще гледаме в нашия епизод Safety Bridge Academy? Въпреки че сме на пешеходната пътека, днес няма да говорим за пешеходци, а за нещо друго, което също е много важно и всъщност е основното за дефанзивното шофиране, а именно правилната дистанция. Чакай, две коли идват, ще ни ударат, топ! Ето, така стават нещата. Когато няма правилна дистанция, първата кола спира, втората човека, докато си премести крака от педала на гъста върху педала на спирачката, това разстояние вече се смалява и ударът е неизбежен. Но не е ли това всъщност разсейването? Това е и разсейване, но и малка дистанция, защото дори да си концентриран, а ти не очакваш, че този ще набие рязко спирачки пред теб, няма значение дали си разсеян или не. Ти в един момент просто не можеш вече да спреш. Това са най-често срещаните катастрофи в столицата, в големите градове и най-големия проблем е, виж какво правят. Това не трябва да го правите, хора. Когато се ударите, никога не заставите между двата автомобила и не почнете да си гледате щетите. Най-важното нещо, което трябва да направите е всъщност двамата, които са катастрофирали, да отидеме и да се качиме на тротуара. Защото ако някой дойде сега отзад и не спази и той дистанция и се разсее и ги удари, двете коли ще се ударат и между тях ще изчупат краката, а има и шанс да умреме, както мистер Катастрофа лежи да си гледа какво му тече отдолу. Първото нещо, което трябва да направят е да се отдалечат от автомобилите или да ги преместят, ако те са в движение. Защото в този случай имаме един смачкан капак, един радиатор и една ожулена задна броня, което може едни детайли за 500 лева да доведат до смърт. Преместете автомобилите, за да не правите задръстване и да няма предпоставка за ново ПТП. Попълнете протоколи. Ако вече имате разногласия, тогава се обадете на 112. Знае ли самите в тази ситуация винаги кой е виновния? Винаги в подобни ситуации виновен е задния. И всъщност няма оспорване в това. Няма оспорване. Този отзад. Този отзад. Най-типичното нещо за нас хората е да допускаме грешки. Затова в Bosch са разработили система за аварийно спиране на автомобила, която като забележи, че предната кола спира, а шофьора не натиска спирачка, колата автоматично задейства системата за аварийно спиране и или предотвратява такъв инцидент, или щетите са много по-минимални. Освен АБС. Разбира се, но нека да кажа нещо много важно. Правим тези епизоди за вас, заедно с Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата, гумите Bridgestone, Bosch Engineering Center София и разбира се, кой? Мосото, да им благодарим и на тях. От тук нататък, Мите, какво следва? Искам да го вземе мистер Катастрофа с нас, защото явно, че не знае как да спазва дистанция, да го повозим малко по улицата, да го научим на някои неща, за да може друг път да не попада в такива критични ситуации. Айде, мистер Катастрофа, с тия са се обяснявали, си попълните протокол, че идва и да те учиме къде бъркаш. Защото той само явно мога да дава газ. Мите, добре ли се движиме сега? Аз мисля, че сме абсолютно по правилата за движение. Спазваш както маркировките, така и ограниченията на скоростта. Реално обаче, оказва се, много често хората забързани в стреса и така напрегнати от липсата на време, правят опасни неща. Едно от опасните, може би най-опасните неща е именно това, което правиш ти в момента. Т.е. да се движиш на малка дистанция. Колкото по-голямо е МПС-то, зад което караме, толкова по-ограничено ти е това, което можеш да видиш от него. Реално... Колко дистанция трябва да спазвам? Той камион погледни, от ако му паднат само нещата са 3 метра назад. Виж, коланите се наклонили. Тя дистанция трябва да пазва даже и от лево и от дясно, според мен. Да, обаче ако този камион натисне рязко спирачка, ти със сигурност ще го удариш. Няма да успееш да отреагираш, гаранция. Не за друго, а защото твоето време за реакция, ако кажем, че си от най-бързите хора. Примерно имаш някаква супер такава реакция, което аз не вярвам, че го имаш, но да кажем, че имаш горе-долу около 15-стотни реакция. Това са само свърх хората го имат това нещо. Тогава ти пак ще го удариш. Може. Тоест сега тази дистанция, с която спазвам отпред от джипа, това достатъчно ли е? Абсолютно недостатъчно, крайно опасно движение правиш. Първо, че джипа е много голям и ти ограничава цялата видимост напред. Второ, ако по някаква причина той
удари внезапно спирачка. Еми аз ще го видиш, ще натисна и аз спирачките, ето и Да, готово. само че знаеш ли какво? Това време, до което ти преместиш кръка от твоя газ върху педала на спирачката ти, е точно толкова, колкото да удари на. Добре, има ли правила, по които ние може да изучиме това нещо или как да се съобразя сега? Каква дистанция да поема? Ако поема дистанция по-голяма, сега пък то постоянно някой ще се мушка между мен и него и се ще се удължава и аз ще изоставам. Така е, между другото. Ето, изнервих човека, сега той ще ни изпревари с пасачето. Абсолютно правилно казваш, че някой ще влезне между нас. Това правилно ли е сега? Как да го засеча? И все още дистанцията ти е недостатъчна. Обяснявам, най-доброто нещо, което може да направи шофьора е да кара на дистанция между 2 и 3 секунди. Защо толкова много ли? Защото ти трябва 1 секунда, за да отреагираш на това, че предната кола спира и 1 секунда, за да успееш да направиш и ти самото спиране. Виж сега колата пред нас. Да. В момента, в който тази кола мине на края на островчето, ние с тебе ще започнем да отброяваме. Края на островчето наближава и ние започваме 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това е прекалено голяма дистанция. 6 секунди дистанция може да ползва човек, когато има, примерно, много лоши климатични условия, лед, сняг, лоша видимост. Нали? Тогава е окей да са 6 секунди. Обаче, това, което сега направи, беше опасно. Знаеш ли защо? Защо? Защото когато мине колата покрай тебе и ти се смениш лентата толкова бързо... И дам газ бързо, да ускоря зад него. Да, пък той ако в този момент по някаква причина натисне спирачка, може да се окаже, че ще го удари. Да, защото аз губа може би 1-2 секунди от това, че поглеждам в огледалото, не гледам напред той дали спира, поглеждам в лявото огледало и си казвам сега съм аз. Давам газ, ускорявам и колата вече е на ускорение. Точно така. Затова дистанцията трябва да я мерим не само за автомобила пред нас, а и когато ще сменяме лента. Т.е. когато правим смяната на лента, не трябва да бъде буквално зад колата, която минала току-що покрай нас, а по-скоро трябва да изчакаме тя да се отдалечи, да знаем, че тя няма по никакъв повод да натиска спирачка, защото не се налага пред нея, да огледаме какъв е трафика и едва тогава да направим смяната на лента. Това, което бих искал да посъветвам колегите шофьори, да не избират да се движат за такива големи МПС. Защо? Ограничават и видимостта. Т.е. ти в момента виждаш само тази кола и по-малко в двете странични ленти, което е недостатъчно. Крайно недостатъчно. Избирайте да карате за такива автомобили, ако се налага да се кара, да бъде на много по-голяма дистанция. Примерно повече от 3 секунди, да кажем. За да може да виждаме и пред нея какво се случва, и в двете ленти какво се случва. Добре, сега не разбрах. Има ли правило за сухо, мокро и лоши и добри климатични условия? Колко секунди е редното? Редното, най-доброто е 3 секунди, защото имаш 1 секунда за време за реакция, 1 секунда за да спреш и 1 секунда резерв. Проблема обаче е, че ако караме на 3 секунди в околовръстното на София, например, винаги постоянно пред нас ще влизат някакви коли, защото ще казват, гледай го това, нали, много да, влачи се, пречи. Това обаче е психологически момент. Хората не осъзнават, че всъщност да се движат толкова близо за друг автомобил носят голям риск. Реално съществува опасност да се блъснат в другия автомобил. По някаква причина... 1, 2, 3. Ето. Броих 3, ама човека се мушна. Аз броя от предния джип. Ама ти броиш, ето, 1, 2, 3 е от предния джип, ама от Реното вече не съм, защото то ми се мушна. Да, и сега трябва да изостанеш малко. Трябва ли? Трябва, да. Добре, ама ние почваме да се движим вече с 20 км в час. При 20 км не е проблем. При 20 км не е проблем. Тези дистанции, за които говорим, те са много важни за високоскоростни пътища, както примерно е околовръстното 80 или магистралата задължително. Добре, дай да го конкретизираме, за да те разберам. Градски условия до 50 км в час, какво трябва да бъде разстоянието от предния автомобил, като секунди? Не се мери разстоянието в метри. Това се опитвам да ти кажа от самото начало. Разстоянието се мери във време. Във време, защото метрите се променят според скоростта, с която се движи. Ако караме с висока скорост, метрите стават много по-големи. Добре. Ако караме с по-ниска скорост, метрите са вече малки. Но важно е времето. 2 секунди минимум. Най-добре 3. Защото тогава имаш време да реагираш. Окей. А над 80 км в час на магистрала? Пак 3 секунди. Там пък още по-важно, защото представи си колкото по-висока е скоростта,
толкова по-дълъг ще бъде спирачния път. Съответно, много важна дистанция. Тези коли, които правят така наречения tailgate, те се завират за другите коли, опитвайки се да ги накарат по-бързо. От камерата броиме сега. 1, 2, 3. Добре. Неправилно. Защо? Защото това не са 3 секунди. Искаш ли да ти кажа колко са 3 секунди? Ето сега от табелата. 1, 2 секунди. Изостани още малко. Още малко. 1, 2, 3. Ето, да, това е правилното разстояние. Изглежда много голямо. Хората си казват, това е невъзможно чак толкова. Да, аз сега ще намаля разстоянието и обикновено в големите градове се кара ето на такова разстояние. Това е 1-2. Значи караме на 2 секунди, определено разликата е голяма. Ти бориш много погрешно. 1-2, 3. И как ще бориш? 1-3. Искаш ли да го премериме на хронометъра? Айде да го премериме на хронометъра. Момент сега. Айде от табелката. Хоп. 2,03 секунди, 2 секунди. Той си мисли, че е добре. Сега обаче дистанцията е определено по-голяма, отколкото беше преди малко. Нали така? Да. Така че важно е тези неща човек да ги осъзнава, че са опасни и да не ги прави, защото в противен случай риска, нали си виждал, няма как да не си виждал, примерно, навързани верижните тъстове. Да. Това е много често срещано явление заради липса на дистанция. И между другото, такъв тип поведение, защото това е тип поведение. Ти когато свикнеш да караш на малка дистанция, всъщност си караш винаги на такава и за тебе навик. Това ти става навик. Чисто визуално. Чисто визуално става навик. Ти си свикваш, за теб е нещо нормално, но реално в първия момент, в който някаква кола набие спирачката, ти гаранция ще удари, защото няма как да не го направиш. Мене ми е любопитно, искам да сметна едно нещо. Сега, хората си казват, аз не мога да карам толкова далече, 3 секунди. Ако накараме сега всички, които гледат и споделят видеото и после почват всички да броят на по 3 секунди, реално, ако броиш от предната кола 3 секунди и на разстоянието, което аз съм свикнал да карам са 2 секунди, 1 секунда разлика, и накрая на моето пътуване аз съм спестил може би 7 секунди, а за тия 7 секунди мога да катастрофирам над сигурно 7 пъти. Даже не мисля, ето сега, хоп, изпревариха ни отдясно и ни скъсиха. Значи аз сега трябва още да се отдръпна назад, защото дамата в Тойотата реши, че карам бавно. Ето сега какво забелязвам. Като е голяма колата, не виждам шахтите и постоянно минавам през тях. Затова леко ще изостана, да видим какво ще се случи. Да, така вече виждам. И тук в случая ти си късметлия, че това са просто шахти, а ако бяха дупки с тия готините ръбове, сечеш ли се, които да, са... остричките. Да. Тогава вече нямаше да си такъв голям късметлията. Всъщност, хора, дистанцията пази и от това, да не спукаме гума в някоя дупка. Защото... И окачването, разбира се, ако сме се навряли прекалено близко зад колата и той човека плавничко си заобиколи дупката, ние отзад няма да знаем за нея и само ще чуем неприятния звук от... Следващ голям проблем. Караме близко с по-висока скорост, предната кола вижда нещо отпред, избягва го рязко, ние не можем да реагираме, блъскаме. Куче, коте, овца, коза, крава е страшно. Сега, примерно, няма коли в лява лента и ти се преместиш в нея, ще видиш как ще се отвори много голям поглед напред. Виждаш километър напред вече. А когато седиш зад голямо МПС, дали ще е джип, дали ще е баничарка, дали ще е някакво микробусче или камион или рейс, ти буквално виждаш само него. И каквото прави той, това правиш и ти. Един от най-опасните моменти, които мене най-много ме е страх, е когато в скоростна лента или говорим на магистрала или по булевард голям, колите спрат на аварийни и когато аз приближавам, първото нещо, което правя е гледам в огледалото дали отзад то се е засилил доста, почвам да го обирам с спирачка, не в последния момент да ги удара, за да ме удари отзад. И много е важно, че спирам на голямо разстояние от предния автомобил. Защото не дай си Боже, ако по-заден автомобил ни удари всичките, поне мене да не ме удари в предния автомобил.
Много се радвам, че засегна и този въпрос. Всъщност какво трябва да е разстоянието? В момента нашето разстояние е голямо. Трябва да преместиш малко напред. Просто трябва да можеш да виждаш къде задните гуми допират асфалта на предния автомобил. Тогава можеш, без да се налага да връщаш назад, да минеш и надясно, да минеш и наляво. Ако сега реално зад нас някой се е засилил тир и не можеш да спре, ние виждаме, че тира не може да спре, ти винаги можеш да подадеш газ и да избягаш в дясната лента и той да не те удари. По този начин можеш дори да си спасиш и живота. Доцент Илиев, намираме се на магистралата сега. Какво е редно да правим? Пак ли правилото е 3 секунди? Да, абсолютно, но вече 3 секунди са много по-голямо разстояние. Ако искаш, дай да отмерим в момента дистанцията, колко ти от автомобила пред нас. Добре. Тъй като 1, 2, 3 е много бързо, сега почваме. 1 бричка, 2 бричка, 3 бричка. Мисля, че сега е редно. Сега беше доста по-правилно. Ако, за да бъде напълно безопасно, мисля, че трябва да бъде. Ето сега. 1 Safety Бричка Academy, 2 Safety Бричка Academy, 3 Safety Бричка Academy. Това вече стана някъде към 5-6 секунди. Но е най-безопасно, ако някой не ни натиска и не се включи. Реално статистиката показва, че едва 8% от загиналите в катастрофи в Европейския съюз са на магистрала. Едва 8%. Едва 8%. 54% са на извънградските пътища. Което, нали разбираш за каква разлика става? Абсолютно огромно. Така че магистралите са най-безопасните пътища и реално, ако човек там се научи просто да си спазва подходяща дистанция, да си поддържа равномерна скорост и да си планира движението в, така да кажем, 5-6 секунди напред, той няма да има никакви проблеми. Какво ще ми покажеш днес, като за финал, така за десерт? Ние обичаме десерт. Десерта, приготвил съм ти нещо много сложно за заснемане и нещо, което обаче се случва доста често, именно верижна катастрофа. Тя е доста опасна, хората много я подценяват. Слизат, почват да си говорят нещо, да обсъждат, да звънат по телефоните между колите. Особено при магистралите и бързите пътища е доста опасно. Така е, да, наистина. Води до смърт. Така е наистина и ми се иска да кажа, че и 3 автомобила, които ще участват в инцидента, нямат системите, които са разработени от Bosch, т.е. система за аварийно спиране, адаптивен круз контрол, нямат тези оправящи човешките грешки компоненти в автомобила. Това са все софтуерни технологии, които спасяват човешки животи. Значи всъщност сега ще гледаме това нещо. Ще участваме ли в него? Не, ние с теб само ще го гледаме. Това си е работа за каскадьори. Мистер Катастрофа ли ще го прави? Пак той ще сбърка нещата. Разбра ли какво трябва да свърши? Не искам да ходим много напред, тъй като в момента 3 коли идват насам и ще стане верижна катастрофа. Ето гледай какво става сега. Първата кола спира, втората е удра. Добре се удариха. Те над 20 метра се преместиха автомобилите. Толкова някъде, да, 20 на метра са. Ами ако имаше някой на пешеходната пътека? Или ако имаше някой между двете коли, ако преди това беше станал инцидента, това е което ти каза още в самото начало. Не трябва да се седи между колите и до колите. Трябва да се мине някъде на безопасно място. Ако може да ги изместите... Мистер Катастрофа, добре ли е? Дистанцията е от съществено значение. Ако имаше дистанция, нямаше да има удар. Разбира се, ние тук го изсценираме, но в реалния живот всеки ден ставаме свидетели на подобни леки ПТП-та, в които проблема е точно в дистанция. Интересното е, че има много голяма разлика от това, когато са ударили 2 коли, когато са ударили 3 коли. Тези, които не знаят, сега ще им разкажем, че всъщност виновният в верижна катастрофа не е всеки следващ. Ако са 5 коли, виновният е винаги само и единствено най-задния. Когато предния, разбира се, е по правилник, а не да се пише акт на всеки един по-отделно. Митко иска да ремонтира нещо от автомобилите. Знам, че имаш такава кола, ще ти дам мигач. Не, благодаря, продавах я отдавна. Всъщност тук заключението е, че наистина разсейването и дистанцията са ръка за ръка. И ако мога да те допълна, много важно за
Това, което снимахме днес, е самонадеяност. Казва се самонадеяност. Тези, които мислят, че са много бърза реакция, че са много окей на тази дистанция. Ето това е големия проблем. Притиснати от напрежение, от време, долепваме се до колата, опитваме се да влияем и на колата пред нас да кара по-бързо. Единственото, което правим, е да сме в зоната на опасното. Днеска всичко е наред. Няма пострадали, освен автомобилите, които ще отидат на вторични суровини или ще ги ползваме друг път нещо да ги ударим. Споделяйте видеото с хаштаг "На пътя животът е с предимство". Искам да благодаря на Държавна агенция безопасност на движение по пътищата Бриджстоун, Bosch Инженеринг център, София и разбира се, на МОСА. Чао и до нови срещи. Днеска всичките сме усмихнати и разбрахме, че дистанцията и разстоянието е нещо много важно. Дистанцията се мери в време, а не в метри. Метри, като сме спрели. Но като се движиме, бричка 1, бричка 2, бричка 3. Кажи за новия канал в YouTube. Влезте в YouTube на Safety Driving Academy, защото там ще видите доцент Димитър Илиев. Какво има там, Митър? Там сме направили набор от полезни съвети за младите шофьори. Тези, които все още не са натрупали достатъчно опит, показваме основните опасности, показваме някои технически умения и също така ментално какво се случва в главата на шофьора и как трябва да разсъждава. И аз всеки случай всичките влезте и изгледайте видеята, защото колкото много си знаете и умеете, по-добре да видите, че научите нещо полезно на бас. Искам да му обясня, ако все пак не е разбрал, че той не говори и не казва разбрал ли. Ако на нас това ни е кръка, който е върху гъста, и вие карате, сложете си кръка, вие карате зад мен. Дали сме газ. Дали сте газ, аз пускам спирачката, премествам си кръка, натискам спирачката и вие чак тогава разбирате, че аз спирам. Докато вие си дигнете вашите крака и ударите спирачката, това е някакво време. Добре, дай да направим експеримент. Давай, готови ли сте? Добре. Ето точно тези десети от секундата скъсяват вече разстоянието и то не е също. Затова мистер Катастроф ще спазваш по-голяма дистанция. Ама ние даже знаехме, че всъщност ти ще спреш. Даже знаете и го очаквате. А когато е изненада, още повече време от И него. добре, колко метра ще измина? Средно, хората говоря средно, има много бързи хора, но средно около половин секунда времето за реакция. С 40 км в час, това са ти 7 метра повече. И аз като не съм преброил 1, 2, 3, а 1, 2 и като махнем 2 и 1 и гумите като не са гумите като не са Бриджстоун и като не имаме система за сигурност от Bosch. И това става. И после Държавна агенция безопасност на движение по пътищата, тя ще ни заснеме и може да ни докара нова кола. Разбрахме. Айде.